Какво става, хора? Аз съм AlexBG и днес, както виждате, чакаме Бъдър Пипи. И това ще е епизод 6, мисля. Да, 6 е. И ще дам една малка информация, ще покажам развитието на сервера, новото, тъй като се случиха много работи заради компютъра ми. Значи, който разбира от NetFramework 4.0, защото виждам, че Wondershare Filmora въобще не прави хубаво качество. Искам много да се обработвам с Camtasia, но Camtasia ми иска NetFramework 4.0. Тегля го, нали? Обаче ми изписва, че претеглянето не се получава, пише Windows не може да изтегли тази смисъл, спря да работи. И ми пише, че ще ме уведоми, ако има нещо, ако има някакво решение на проблема, но не ми уведомява. Ако някой може да ми помогне да го фиксна, нали, да си го прави и пак да се обработвам с Camtasia, тъй като виждам, че сега Wondershare Filmora въобще качеството не е както при Camtasia или като Sony Vegas. Нали, който може просто да ми помогне, ще съм много благодарен. Да. Ето сега ще покажа и фикшена. Както видите, това е фикшена. Имаме 71 Power. Аз съм главния. Зарк Мастър е офицер. Светло е офицер. Тук Скалчо е мембър. Крутонито и той е мембър. И те тук са просто за Power. Протокрафт е за Power. Да, сега ще покажа и фулките. Така нещо ми спамат отзад на тела, да пишем fly, да го спреме. Така че по-бързо. Опс, така нещо лагна в здравата. Добре. What the fuck, хора? Добре, така. Добре, те ги оправихме. За цяло нямаме сега много фулки, защото все пак рейднаха ни. Ще покажа истините на хома. Значи, това са немичуите, само Sharpness 4 са, тук са Sharpness настройки. Това са панките, които са Protection 4 като цяло. Това са тук панталонките, това бяха потушките, обърках се вече. Ето, как повече тук много са Protection 4. Честплейтите не са най-малко, но пак повече са Protection 4. И каските, които са така второто нещо най-много количество, тъй като първото са панталонките. Да, ето сега ще покажа истините на хома. Просто нямам сетком отвънка. Ще се сетна аз. Да, е това. Имам тук две стени. Колко да предпазва нещо, нали? И ще правим още със светло. Забравих само да пиша да кажат хай на YouTube. Кажете хай на YouTube. Да, забравих да кажа, вече съм и ютубър. Да, имам кит ютубър, обаче мога да го взема след кит. Мога да го взема след 10 часа. Добре. И да, хора, като цяло това ще бъде този епизод. Както казах, съм много благодарен на този, който ми помогне да си оправя Camtasia. Ще съм му много задължен. И да, хора, чао!